Blink Twice, най-новият психологически трилър, режисиран от Зои Кравиц и с участието на Чанинг Тейтъм, има интересно изградена история за сервитьорка, поканена на личния остров на героят на Тейтъм, който е супер богат, заедно с още няколко жени. И въпреки, че в началото действието се развива бавно, е достатъчно интересно и виждаме интересни похвати от Кравиц, за която това е режисьорски дебют. В третото действие обаче нещата стават твърде сложни. Филмът тръгва в много и различни посоки относно посланието, което иска да предаде, и това лично мен ме обърка. Въпреки добрата игра на актьорите, заради объркващия финал давам на Blink Twice оценка 5 от 10. А вие какво мислите за